Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Така, днес отново ще снимаме на мечката. Между другото, отключих много неща вече и поручих играта и отключих и това място е там. Преди го нямах. Сега ще разгледаме насам, но няма да играем сега, защото отключих също още едно място, което мисля, че ми е по-любимо, колкото и не онова там горе, защото и не го отключихме. Ще дойдем насам. Насам. Оп! Оп! Качихме се и ще дойдем насам, защото това ми е едно от любимите. Сега, идваме. Го. Значи, играл съм го на него, но все още не мога да мина нивата. Знам ги, сега ще ви ги покажа. Така, ето какво представлява това изобщо цялото. И да, паркур има. Аз обичам паркура, както вече знаете от едно мое видео. Но този е абсолютно труден. Опа, нещо бъгна. Насам идваме. Значи ще изиграем от всички игри за сега. Ама за сега първо ще почнем паркура, защото е трудно той. Няма често да качвам видеа, защото няма да имам толкова време, бе. Все пак и училище трябва да има. Ще гледам да не се бавя с качването на видеа, без да исках да натиснах той. Лупинг. Този лупинг да се не бях го виждал. Сега тръгваме напред. Така, тръгваме насам. Изчакайте сега да се вземе насам малко буст. Би трябвало да има. Изчакайте. Така. Идваме насам и засилка ще изхвърча. Така, и последното ще го направим. Няма да ги направя, само ги показвам. Така, това за сега е лесно. Как ще да ме удари. Така, минаваме насам. Между другото, ако тези ме бутнат, то ме изхвърля от картата. Ето, сега. Така, сега ще се върнем. И ще пробваме другите останалите неща, защото сега не съм ги правил. И така, да продължаваме нататък, хора. Сега ще минем насам, горе. Само да намеря откъде... ето. От тук ще се кача. Между другото... това е, че се стреснах. Тук много... Между другото ще гледам и на други игри да правя видеа. Не съм на тази, но най-вероятно няма да имам много време за такова снимане. Така, насам тези пингвини са отвратителни. Мисля, че тук трябваше да има и елени, доколкото гледах. Какво прави той?
Така, убихме това. Така, насам. Взимаме коин, вери коин. Много коин. Между другото, искам да ви кажа, че съм си купил и скин. Ох, това заболя. Сам. Защо има толкова много неща тук? Да, добре. Какво? Заледено ли е това? Вау. Доста голяма анимация са направили. Тази игра, честно, мен много ме кефи. Да, може би на някой няма да им хареса. Какво беше това там? Да, ето какво беше. Така, качваме се нагоре. Ау. Да, сега се връщаме. Вон. Така. Къде беше пустинята? Пустиняка. Така, сега ще сложа, нали, главата, която... Ето я. Да съм сляп. Така, това кучовата, нали, филма. Това е един филм, някакви с извънземни и кучета супергерои. На Нова година. Така. Така, идваме насам. Доколкото разбрах за този свят, има едни отвратителни... Чакай, какво? Пясъчни мечета? За тях не знаех. Разбрах, че има някакви манички само. Да. Идваме насам. Това е да го бия ли? Какво да го правя? Така, сега. Още пясъчни мечета. Така, сега стигнахме тук. И не знам тук какво изобщо се прави. Какво? Така, сега идвам насам. Така не знам откъде да мина, защото за първи път игра на този свят. Мисля да се върна като умра. Защото този свят не е интересен. Да, ето. Нека да продължим нататък към мястото с игрите, защото явно това наистина ми е най-любимото. Така, да отиваме натам. Оп! Сега да дойдем насам. И...
Така, сега идваме на са. Оп! За малко ще да падна. Да. Така. Нека да играем на тази игра. Го! Виу! Влизаме вътре. Да. Оп! Между другото, от няколко дни телефон доста странни неща и въобще състоят от тези неща. Опа. Така, сънищата ми са следните. Аз и мои приятели, поне 15 човека сме, нали, отиваме в една супер огромна къща. Първия ден не знам какво се състои и обичаме в принцип да ходим в изоставени сгради. Отиваме в тази сграда, но в тази сграда отиваме към 12 полунощ. Не знам какво правим в 12 полунощ вечерта, но седим, отиваме там и обикаляме къщата. Така, обикаляме къщата и се разпръскваме до 5 човека. Така, разпръскваме се и изведнъж се чува аз и 4 мои приятели сме тръгнали да обикаляме и изведнъж се чува един писък. Чуваме писъка и отиваме да видим какво става. Отиваме и виждаме как един наш приятел, една група от нашите приятели е тръгнала да лети. След това решихме да отидем. Така, аз виждам с очилата и още някои мои приятели. Ние сме в едно място и всички. И така, свалям очилата и виждам, че съм останал сам. След това се стряскам и тъкмо да изляза и виждам, че има някакви пипала, които ме гонят. И видях, че вратата е залостена. Затова аз разбих вратата и избягах оттам. След това, докато се прибирах, видях, че всички мои приятели са изплашени и в слус някаква и си обещахме никога да не отиваме там. Днеска също сънувах този сън, само че никой не беше в слус, всички бяха в кръв. И това ме изплаша наистина много. Така, това ще е третото видео в моят канал. Така. И последното, което ще пробвам отново и ще спирам с клипа. Така, почваме. Ох, един път ме удари вече много трудно. Айде, бързо. Аз се фащам тук и се летя и ти ме летиш. Летя се! Сега и ти ме летиш. Добре, още не сме умрели. Така, сега идваме насам. Ох, удариме. И... Ох, пак ме удари.
Хора, това ще е този клип. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото. И така. Чао, чао!